в Стокхолм сега, ние сме на Songwriting лагер. Ден втори. Be prepared. My name is Josephine Glenmark and I am a songwriter at the Kennel here in Sweden. They call me topliner, which means I write the melodies. Most of the time I act as a vocal producer to the artist as well. Because I've been an artist once upon a time. But now I just write. Първо се сприятелих с Джозефин още от първата ни среща, когато я видях. Беше изключително забавно и в момента, в който насложиха в студио да работим двете, беше като магия. Джозефин ми даваше много голяма опора и енергия. Да, браво! Мама Джо ни е любима, тя пък много ни спечели сърцата, много открит, много светъл човек, сподели ни ноу-хауа си на писане. Друго интересно при нея беше, че нямаше момент, в който да имаше скрупули да изкрещи и да пее. Джозефин дива като пантера, тя е супер луда, супер експанзивна жена. Буквално сяда, чува песента, чува мелодията и започва за текста. Тук веднага идват думите на секундата и супер бързо, супер лесно се случват при нея нещата и те зарежда с супер много енергия. Тя като Венци по същия начин, докато записваме, така подскача от другата страна, радва се и допринася супер много за това да се получат още по-яко нещата. My name is Eric. I work as a songwriter and producer here at the Kennel. I've been into different projects. First of all, of course, writing to artists, but also doing score music and stuff like that. От всички хора, с които бачкахме в Стокхолм, може би най-полезен на мен лично ми беше Ерик, понеже аз съм в тон режисурата, в битмейкинга. Този човек е абсолютна машина, психопат. Той нямаше грешен ход. Всичко, което докосне, беше точното, беше правилното, беше давай нататък, продължаваме. Ерик беше толкова бърз, аз му казах само две идеи, които имам. Да, запознавате Дара. Предлага две толкова несъвместими неща за едно и също парче, че ако аз го чуя това и ще кажа, Дара, избери си. Са били или са двете заедно. Не е Ерик. Ерик само не слуша, да, окей. 3 минути. Това ли имаш предвид? И тя, не, но това е по-добро от това, което имах предвид и е, чао, такъв е Ерик. Олаф е много интересен образ, аз нямах търпение да срещна, защото с него сме работили съвместно по няколко проекта по-рано на Терина, на Михаела. И ми беше много интересно кой е този човек, как изглежда, какъв е. Оказа се, че е млад висок швед печага, който няма грешен ход, той просто знаеше какво прави. Или е онова тихичко момиче, което стои в съвела само тънаника си мелодиката, която ви е дошла 5, 10, 15, 20 минути, на 20 минути идва и ти казва, че половината песен е написана и ти дава текст, казва и всичко на стил. Гейм. Hi, I'm Gustav Efremsson. I'm a Swedish music producer. I've been working as a songwriter and music producer for 20 years now. Yeah, I've done music for like the Backstreet Boys and Snoop Dogg and New Kids on the Block. So I've been doing this for a while. But actually, today was one of my favorite days so far. На третия ден работих с Густав. Ние го нарекахме с Венци Густав, понеже имаш толкова яки звуци, толкова добре работиш и толкова беше забавен и симпатичен, че нямаш как да не му измислим собствен никнейм. Respect this guy because he get the bank and stuff.